Здравейте, приятели! В навечерието на коледните празници стартираме един малък експеримент с моите приятели. Едни учебни записи, които искаме да споделим с вас. Те са, може би, естествено продължение на лекциите, които правих тази година. Ще чуете гласове на други хора, които коментират учебни текстове на спиритизма, като за днес е подготвена лекция върху темата Коледа и както и глава 32 от книгата на медиума Шико Шавиер Исус у дома, която се нарича Победоносната вяра. Вие може да си я прочетете или да я изслушате в този запис. Книгата, линк за нея може да намерите на нашия сайт за спиритизъм, чието име е поставено долу в описанието на това видео. Надявам се, че ще са ви полезни тези лекции, както и от следващата година учебния материал, който ще споделяме за книгата на Алан Кардек, книга на духовете, която е много интересна, но, както опита показва, е трудна за изучаване самостоятелно вкъщи и си има нужда от подкрепа от други източници, друга информация на спиритизма за допълнително обяснение на нещата, които Алан Кардек е дал още през 19 век. Така че надявам се сега да ви хареса тази лекция. Много дълбок размисъл буди и засяга множество теми. Наистина ни кара да си преосмислим нещата. Какво е вяра, какво е празник и какво правим ние със самите себе си действително. Пожелавам ви приятно слушане. Победоносната вяра. Андрей посочваше някои трудности, свързани с разпространението на новите изкупителни принципи, на които учителят беше посланник. Вземайки предвид фарисеите с пламенна горчивина, той призова своите колеги ученици да формират организирано движение за съпротива. Исус обаче слушаше с непоклатима толерантност гневната дискусия и веднага, щом всички притихнаха, той заяви: «Никоя религиозна школа няма да възтържествува с отца, ако е лишена от любовта, която е наша отговорност да култивираме един към друг». И може би, защото беше изразено едно правдиво очакване по отношение на нравственото учение, което неговите божествени думи на мъдрост можеха да изтъкат, той започна много спокойно. Във времената на ранната вяра, трима примитивни мъже се заселиха със семействата си в една голяма гора и след като известно време живееха в братска хармония, започнаха да спорят за същността на Твореца. Един от тях настояваше, че всемогъщият живее в грамотевицата, друг вярваше, че отецът пребивава на вятъра, а третият, че той живее на слънцето. И тримата чувстваха, че са негови синове, но искаха на всяка цена да се придържат към собствените си индивидуални мнения. След тежки словесни спорове те започнаха една открита борба. Единият от тримата беше въоръжен с голям запас от руда, другия с голяма купчина камъни, а третия се беше скрил зад купчина дърва. Така дървата за огрев и грубите камъни бяха оръжията, които щяха да бъдат използвани в големия конфликт. Всички те призоваха за кривата на Върховния Господ за семействата си и после се хвърлиха в боя. Конфликтът ескалира до там, че те преминаха цялата гора, навреждайки както на дървета, така и на животни, докато всемилостивият не им изпрати един приятелски ангел. Пратеникът посети крепостите им под прикритието на един обикновен човек и вместо да им отнеме инструментите, с които унищожаваха живите същества, той им каза, че и трите им традиции са безценни по свой начин. Той им каза също, че трябва само да възприемат един нов подход. Обясни им, че и тримата са били прави в убеждението, което подхранва душите им, защото Бог живее на слънцето, което поддържа неговите създания, във вятъра, който помага на природата и в грамотевицата, която обновява атмосферата. И с много търпение той обясни, че Създателят може да бъде почитан само с достойна и полезна работа, като научи първият да превърне твърдите парчета руда в инструменти, с които да уре земята по време на сезона на засаждането, а вторият като превърна дървесината му в едни ценни предмети на благополучието, а третия като използва камъните му, за да изгради едни удобни убежища. Към всичко трябваше да се добави добрата доктрина, да работим за напредъка и еволюцията на всички,
Така тримата претенденти разбраха величието на победоносната вяра чрез конструктивни действия и раздорът завърши завинаги. Учителят направи кратка пауза и добави: по отношение на религията, всички вярващи имат уважителни причини да се придържат към нея и имат безценни способности и време, които трябва да използват за подобряването на живота, като по този начин се прослави Отеца. Но когато хората чакат на небесните благословии и не правят нищо за другите или за себе си, те са като един скъперник, който се гмурва стремително в ада на жаждата, за да скрие неправилно богатството, което Бог му е отпуснал. Поради тази причина, вяра, която не помага, получава или утешава, не е нищо повече от една тъмна суета на сърцето. Тежка тишина падна над всички и Андрей сведе плахите си очи, за да разбере по-добре просветляващото послание. Аз започвам с началния текст. Много силно впечатление на мен ми прави желанието на героя да разпространява учението на Исус. И това желание на негови ученици се среща в различни текстове. И аз си спомних в една друга книга описан подобен казус и много интересни неща е казал Исус на тамошния главен герой. Това е Благата вест, главата е Завета на Томас. Съвсем накратко ще кажа, че в тази глава се описва как Томас иска да разпространява делото на Исус сред фарисеите, като неговата идея е, че когато Исус разпространява, нали, своето учение сред тях, те са много... Нали, те са във властта, имат влияние над обществото и един вид, че му е по-лесно на Исус по-глобален план да разпространи това, с което проповядва и какъв е отговорът на Исус на това негово желание, защото то много прилича на желанието на Андрей в този разказ. Той му казва: Бог не изисква хората да го познават, а да пазят в себе си светилището на съвършеното познание. Аз никога не съм претендирал за признание от моите ученици. Препоръчвам само на всички да се обичат взаимно през целия си живот. И това според мен са много силни негови думи и показват, че всъщност няма място за борба във вярата. Всеки сам решава дали да вярва нещо или да не вярва и не може разпространението на някакво такова дело да е свързано с натиск върху който и да било. Поне аз така много силно го усетих. И в сегашния текст е казано, че вярата няма да възтържествува, ако няма любов. И за какво ти е тая вяра, ако действително не е основана на любовта, която изпитваме, и любовта един между друг, и любовта въобще е в цялото човечество сред нас. И силно впечатление прави, че героите на разказа, всички те твърдат, нали, че са вярващи, обаче по различен начин вярват в Бог. Единия го отъждествява с грамотевица, друг с вятър, трети с слънце. Нали? Всеки вярва в неговото си, но отстъпва. Нали? Няма един вид чуваемост и когато идва ангела ги обединява и, нали, им казва, че всичките са прави и какъв е смисъл на цялото това нещо. В крайна сметка Бог е във всичко и навсякъде и реално всеки един от тях е прав, защото той е и в грамотевицата, и в вятъра, и в слънцето, и във всичко, което нас ни заобикаля като хора в ежедневието, чисто материално и нематериално. Той е абсолютно навсякъде и във всичко. И да се водят такива разпри кой е по-прав, не води до нищо положително. И нека не забравяме, че когато правиме, когато участваме или по някакъв начин сме въвлечени в някакъв спор, независимо на каква тема,
това винаги едно средство за разрушение, дали винаги води до някакъв вид разрушение. Най-честия пример за това нещо са енергийно как се източваме един друг, спорейки. И когато един спор достигне своя пик, нали, тук в разказа се упоменава как всички толкова, нали, се концентрирали върху това да спорят един срещу друг, че унищожават всичко покрай себе си. Това правим и ние хората, всеки път, когато влезем в спор. И най-важното нещо, спираме да чуваме от срещната страна, дори от срещния човек да ни каже нещо, което на нас ще ни отползва в този момент. Ние не го чуваме и ние сме неспособни да го чуваме, защото сме се фокусирали върху това да отстояваме собствената си позиция. И това, с което последните цитати, които Исус завършва разказа, вяра, която не помага, получава или утешава, не е нищо повече от тъмна суета. И ни действително е така, и в тази връзка на мен ми иде идеята малко да се опитаме да обясним какво всъщност е вярата. И в Евангелието много добре е описано, че вярата бива религиозна вяра и непоклатима вяра. Какво се разбира под религиозна вяра? Вяра в специфични догми на различни религии, и религиозната вяра бива или сляпа, или рационална. Според мен е много полезно да разграничиме тези неща. Какво представлява сляпата вяра? Сляпата вяра не изучава нищо. При нея се изисква приемане без проверка. Да приемеш сляпо вярното за грешно и да се сблъскаш с очевидното и разума. Много често сляпата вяра довежда до фанатизма. Тоест, ти сляпо вярваш в нещо, приемаш го за аксиома и това рано или късно се превръща в фанатизъм. И в един момент всичко, в което си вярва, обикновено се вгромолясва. И един цитат от Евангелието във връзка с това е: това, което е истинно в мрака, е такова и на дневна светлина. И да изискваш от някой сляпа вяра относно някой въпрос е да си признаеш, че си неспособен да покажеш, че си прав. Тоест, ти искаш от някой да вярва в нещо, обаче ти самия си неспособен да докажеш причините, защо трябва да се случва тази вяра. Тук хората се разделяме на два вида. Има хора, които като че ли от раждането им, независимо в каква среда са родени, независимо при какви обстоятелства живеят, като че ли тяхната вяра е вродена, сякаш те са се родили с нея и само нещо съвсем мъдрено в живота им може да я доразвие тая вяра и да я накара да се прояви. И ето, изучавайки спиритизма, може да направим извода, че това е знак за прогрес на душата от предишни нейни въплъщения. Тоест, тя е достигнала до това нещо преди този си живот. И затова изглежда, че тази вяра е един вид вродена. Тези хора са повярвали и най-важното са разбрали. Значи в основата на вярата винаги трябва да има едно много дълбоко разбиране на това в какво вярваш, защо вярваш. Други пък хора, те са по-често срещани или тук около нас, са, които трудно възприемат вярата. При тях знака е обратен, в смисъл тяхната същност е по-малко развита еволюционно и на тях им предстои точно това просветление и научаване на всичко, свързано с вярата. Те трябва да
върху тях и им предстои осъществяването на тяхното обучение и разбиране на това нещо. И в това няма абсолютно никаква драма. Нали? Всеки с различни темпове учи. При всички случаи на тях това нещо им предстои. Дали ще се случи в сегашния, в следващия, в последващия или в по-последващия живот, няма никакво значение. В крайна сметка това нещо ще се случи. И ще се случи в най-правилния и най-точния момент с тях. Тук се появява и съпротивата на невярващите. Много често тази съпротива на хората, които са невярващи или поне твърдящи за невярващи, защото аз лично вярвам, че такива, които наистина не вярват, са изключително малко и са някакви наистина единици. Нали? Но повечето твърдат, че не вярват. И често тази съпротива и невярване е свързана с самия начин, по който им биват представени нещата и информацията. Вярата изисква много стабилна основа и много добро разбиране на това, в което трябва да повярваш. И за да повярваш в нещо, не е нужно да го видиш. Чисто материално, а основното е трябва да го разбереш. Или, защото повечето ръка да пипне, или има много поговорки в този смисъл. Не е всъщност това основното да го видиш, а да го разбереш и той да го разбереш на едно много дълбоко духовно ниво. Това, в което вярваш. И именно тази сляпа вяра, за която започна да говоря, създава най-много неверници, защото тя налага и изисква от хората и от душите оттеглянето на две от най-важните привилегии на човешките същества, именно на разума и на свободната воля. Придържайки се към сляпата вяра, ти трябва да се откажеш от разума си, от свободната си воля. Това нещо в 21 век вече почти невъзможно да се случи, затова има все повече неверници. Или поне хора, които твърдат, че са неверници. На дълбоко духовно ниво, но надали нещата по този начин изглеждат. Просто всеки е на различен етап от развитието си. И точно неверниците се бунтуват именно от това нещо, че трябва да изключат разума си и свободната си воля и да се придържат към някакви строго определени норми. Рационалната вяра, за която аз споменах, е базирана изцяло на факти и логика и не остава никакво място за тъмнина. Всичко е ясно, конкретизирано и дефинирано. Човек вярва, защото е сигурен в това, което вярва, и никой не може да вярва, ако не разбира, и по този начин се формира непоклатимата вяра. Тя е тази, която може да застане лице в лице с разума в всички човешки епохи, през които сме минали. И аз лично за себе си това нещо съм го открила именно в спиритизма, изучавайки го, защото там всяко нещо има обяснение. Защо е така, как е, и с много конкретни и ясни примери, така че всеки, който иска, може да разбере, и всеки с различно интелектуално и душевно развитие може да получи именно това обяснение, което на него му е най-необходимо в този момент, и може да развива своята вяра, основана именно на разбирането, не на следването на сляпо на някакви неща. И понеже влизаме в такъв момент на годината, и месец е такъв, в който започват много християнски празници, които са свързани, нали, с някакви религиозни неща. И общо взето, поне аз така всяка година го чувствам, около Коледа специално.
едно такова много голямо напрежение сред хората. При едни е напрежение, при други е еуфория. При всички случаи са някакви много силни емоции на всякакви нива, някакви очаквания за това, което ще се случи, как ще се случи. И всички, нали, говорят за Коледа, готвят се за Коледа. И аз през всичките си години до сега, нали, съзнателно, за предишния живот, не мога да кажа, съм забелязала две основни неща, които се случват около всичките тия неща. И едното е една огромна депресия и една огромна свръхконсумация в всякакъв смисъл. И материален, и духовен, и когато се сетите. И най-основното е депресията, която много хора изпитват. Точно около празниците, по най-различни причини. И много хора дори успяват да я замаскират тая депресия с някаква свръхеуфория уж, нали, пред другите. И тая депресия, според мен, протича на три етапа. Преди празниците, по време на празниците и след празниците. Нали, толкова се умотаваме в този празник, че много често пропускаме да си припомним всъщност какво празнуваме на Коледа. Именно това е раждането на Исус. Нали, Исус е една религиозна фигура и духовна фигура, обаче много често той бива разглеждан в религиозната си роля. Нали, по-често виждан от хората, отколкото в духовната си. Само, нали, във връзка с това, което говоря, припомням, че при живе той гони търговците от храма. По-нататък ще стане ясно, защото ви го припомням това нещо. Толкова много векове след момента, в който Исус е родил, живял, нали, са минали и би следвало, че през цялото това време ние трябва да сме търпяли някакво положително развитие, нали, върху себе си, минавайки толкова много години, 21 века по-късно, не е малко време. И от днешна дата, настъпвайки празнуването на този празник, този празник се превърнал в ново събитие, много удобно употребявано от църквата и от търговията. Защото Коледа, особено от началото на 20 век до сега, си е една официално търговска марка, с която са свързани няколко неща или няколко етапа. Преди празниците, нали, едно непрестанно пазаруване до припадък на най-различни неща, много от които след това отиват и в кофата на употребени, нали, но под тоя еуфоричен напън. По време на самия празник, едни отрупани маси, прекалено отрупани, ядене и пиене до припадък и несвяз, даване и получаване на подаръци. Не съм против консумацията на храна, тя е необходима за всички нас, които сме в тела, но смятам, че всеки трябва да употребява точно толкова, колкото му е необходимо. Нито грам по-малко, нито грам повече. Един баланс в това нещо би бил добре за всички ни. И след празника настъпва момента на великата равносметка. Тя може да бъде разделена на два етапа, на духовна равносметка и на материална. Тази духовната, според мен, се случва на малко хора. Повече е материалната. Какво получих, какво дадох, какво ще направя със себе си. Нали, много така материален смисъл. Какво направих със живота си, ожених ли се, имам ли деца, какво работя, какви пари изкарвам, нали, въобще фокусът е много дълбоко материален. И защо, нали, цялата тази черна хроника са ви изляга върху главата? Нали, не е случайно. За съжаление, гледката е много по-черна, отколкото аз я казвам.
казвам, нали, опитах се максимално да се цензурирам с това, което аз поне всяка година усещам. И смисъла на това, което казвам, е да се опитаме да си припомним основната причина за този празник, именно раждането на Исус. Да си спомним кой е Той, как е живял, по какъв, какво се опитвал да ни научи и в крайна сметка какво ни е оставил след смъртта си. Основните неща: любов към ближния, саможертва, даже може би саможертвата трябва да е на първо място, вяра, истина и милосърдие. И кое от тези неща ние в момента в живота си ги слагаме на по-преден план, или празнувайки Коледа? И кое, или не го казвам осъдително, защото всички сме в този грандиозен потовъртеж, но го казвам с идеята всеки за себе си да преосмисли нещата, които се случват около него и да се опита да ги промени. Какво може да направим в варианта, в който ние празнуваме в момента Коледа? Вместо подаръци, да си подаряваме подаръци и някакви ненужни вещи, можем да си дадем искрена обич и сгриженост. Това не е свързано с материалното. Просто да проявим към близките си хора, пък и не само към близките си, може и към някакви странични хора, искрена обич и загриженост. Как е отсрещния човек? Не да му купиш някаква глупост и да кажеш: ето, аз те уважих и ти подарих подарък, а просто дори едно как си, какво правиш, понякога значи много повече от всякакви такива неща. Вместо да се фокусираме в това колко огромна трапеза ще приготвиме, как ще отрупаме с всякакви яденето, които после ще изхвърлим, защото няма да може да ги изядем. Да се постараем, да се погрижим за това как да запълним своите души с така скровеното желание за знание и истина за нашата собствена душа, защото много често тази свръхконсумация на някакви материални неща обикновено е свързана именно с усещането за бедност вътре в нас, душите си, обаче понеже ние това не го успяваме да го разбереме, ние се опитваме да го запълним с някакви такива неща, които за съжаление не носят никакво удовлетворение душевно. Как да седнем и да се опитаме да си запълним нашите си вътрешни празнини и тогава вече няма и да е от много голямо значение какво ще ядеме на вечеря, нали? Колкото да си задоволиме чисто физическата нужда от храна за тялото. Нали? Няма да е то фокус на това ли ще ядеме, или да не влизам в подробности. А пък за тези, които в някакъв момент със сигурност са изпитвали глад и немотия по време на празниците, защото това също не е леко, да се запитат пък, но аз може пък да нямам, нали, много възможности да го посрещам този празник, както, нали, другите, но пък дали пък нямам душевен план много повече ресурс и от другите, нали? И по никакъв начин, нали, в случая не искам да противопоставям бедни и богати. Просто ако фокуса ни е върху това, което имаме и носиме в душите си, ще ни е много по-леко на абсолютно всички, независимо с по-материално положение. Благотворителността – много популярна тема. Около Коледа се правят всякакви неща за събиране на нуждаещи се, дрехи, пари, въобще страшно нещо е. Защо трябва да проявяваме благотворителност по време на Коледа или на какъвто и да е празник, а не я проявяваме абсолютно всеки ден, чрез милосърдие, кой с каквото може, както може. И благотворителността да ти е начин на живот, а не да чакаш определен момент в годината, за да се случи това нещо. И стигаме до равносметката, която всеки в различен степен няма. Прави, много хора си справят срещу себе си и социалните очаквания към тях. И си правят равносметка: аз имам ли семейство, нямам ли семейство. Имам ли партньор, нямам ли партньор. Имам ли деца, нямам ли деца. Без да си зададат въпроса: ама аз
искам ли го това или ако го искам, под каква форма го искам. Искам семейство, защото аз имам вътрешната потребност да създам семейство или защото хората около мене ме ръчкат и казват, абе кога ще имаш семейство. Искам ли да имам деца, аз имам ли вътрешната потребност да имам деца. Защото не всеки човек се ражда с такава мисия и не за всеки човек това трябва да се случи непременно. Ти ако нямаш вътрешната потребност, защо трябва да го правиш? Ти по този начин се вкарваш и в някаква форма на карма. Искам ли партньор? Ама то партньор да е такъв, да е онакъв, или, за да можеш един вид да ти е като визитна картичка пред обществото. Ти имаш ли реално потребност от този партньор? Говори си на този въпрос. Или ако имаш потребност, какъв партньор имаш нужда? Такъв, който е с социален статус или който има притежава определени ценности душевни. Или да си отговорят честно на тези въпроси. Съжаление, обществото понякога хората се подаваме на очакванията, които имат към нас. И правейки се равносметка, би било добре, ако всеки един от нас си сложи дробната черта и да си каже коя слабост през изминалия период успях да премахна от себе си или ако нали, не си успява да премахна, защото искам да или тук да уточня, че има някои слабости, които не е толкова лесно да се преборим с тях и трябва не един живот стига, обаче ако се стремиме това да се случи, това е достатъчно много, което правим, нали, съзнателно да се фокусираме върху това да променяме себе си в по-добра посока. Една много добра стъпка напред и да се стремим към своето собствено усъвършенстване, как може да станем по-добри хора. И пак се връщам на любимата тема с депресията около празниците. Всичко това, което ще го кажа, го казвам от човек, който по-голямата част от живота му е преминал в депресия. По-дълбока или по-малко недълбока, но така или иначе в много такива чести депресивни състояния. Депресията се случва тогава, когато оставяме умът ни да е във вакуум. Всеки път, когато си оставим умът празен, той бива запълнен с тези депресивни усещания. Нека всички хора, които са се изпадали в чувство на депресия, да направят усилия да ангажират ума си и то с полезни, с някакви полезни каузи. Когато умът ти е зает, ти нямаш време, тогава нямаш и ресурса за депресия. Една рецепта, която на мен ми се избистри след толкова години, съвсем наскоро, е човек да бъде устремен в това да задоволява потребностите на собствената си душа. Тогава няма как да усеща депресия. Липсата на знанието и на нежеланието за учене и развиването ни душевно, това е също една врата към депресията. И най-голяма душевна пълнота и невъзможност на това чувство да ни връхлети под една или друга форма е напълно отдаването в посока служене на другите. Когато ти не си фокусиран върху себе си и върху собствените си неща, а мислиш с другите и по това по какъв начин ти можеш да си полезен за тези други около себе си, тогава в твоят ум няма да има място за депресия. И най-важното – ангажираност. Ангажираност с дейности. Ти ако си от сутрин до вечер ангажиран, и то не е физически, а да си ангажирал ума си. Ума ти постоянно да мисли в някаква благородна посока, ти няма как да изпаднеш в тея депресивни чувства. И пак се връщам на празниците. Нещо, което вчера ми попадна случайно във връзка с вчерашния празник, с нали, символът му с рибата. Аз не съм го знаела, може би много от вас го знаят, че рибата е символ на вярата,
според източните религии е символ на второто раждане, т.е. на прераждането. За мен беше много силно разбера това нещо и много неща, свързани с Исус, на мен се избистриха. Искам да приключа тази лекция с специално обращение към тези, които ни слушат и които са без тела. Това са думи на Петър Дънов и според мен биха им послужили много вдъхновяващо, ако се опитат да се задълбочат в тях. Желая на всички ви да бъдете като рибите, да цъфтите като цветята и Господ да ви благослови всички. Когато Господ ни говори чрез светлината, да се учим от нея. Когато Господ ни говори чрез вятъра, да се учим от вятъра. Когато ни говори чрез въздуха, да се учим от въздуха. Да се учим от растенията, които произвеждат своите цветове. Да се учим от реките, които текат. Да се учим от ония книги, които са писани. От всичко да се учим. Господ ни говори и тогава трябва да мълчим. Като се научим, тогава ще ни се го отворят устата и ще говорим тъй, както Господ ни е научил. Това беше от мен днес.